Здравейте! Стартираме новата 2025 с тунинг. Какво по-хубаво начало на годината от това? Така, до мен е нещо изключително рядко. На пръв поглед един обикновен Wrangler, но това е само на пръв поглед. Тези от вас, които са фенове на марката или се интересуват от марката и модела, само като видят ето тази табелка, то не е надпис, ще им стане ясно, че тук нещата изобщо не са случайни. Така, това е модел от 2024 година. Това е Jeep Wrangler Rubicon 392 Hemi Final Edition. Мисля, че така беше правилната подредба. Накратко, имаме един страхотен джип с един страхотен 8-цилиндров Hemi мотор. Работният обем е ясен. 392 кубични инча или по европейския стандарт 6,4 литра. Двигателя от кой паркира там? От тук става сапонерка. Това е добре познатият ни двигател от Grand Cherokee SRT. Мощността е 470 конски сили. Какво по-хубаво за един Wrangler? Важно! Скоростната кутия е 8-степенния ZF, което означава, че освен че автомобилът е снабден с един хубав, надежден и много силен двигател, е оборудван и може би с една от най-добрите автоматични трансмисии на пазара в момента. Автомобилът наистина е много рядък. Не знам дали има друг такъв в България в момента. Определено има какво да се покаже от него. Ние не сме хора, които правим ревюта. Затова ще ви занимаваме с тунинг по този рядък автомобил. От какво има нужда едно такова нещо? Ще подскажа. Звукът му е брутален, но ще стане още по-брутален. И ще има красиви накрайници отзад. В момента е с 4. Както казва един приятел от Варна, един автомобил, за да се нарече джип според тамошния стандарт, трябва да е черен и да има 4 бори отзад. Този е черен и има 4 бори отзад. Така че започваме работа, останете с нас да проследите процеса по монтаж на спортната изпускателна система. Докато колегите монтират изпускателната система на Wrangler, аз се включвам не за да ви досаждам, това е наистина много важно, моля изгледайте клипа до края, защото в края на видеото ще изтеглим печелившия от нашия giveaway в YouTube, където даваме една много хубава награда, свързана с аудиосистемите. Така че изгледайте клипа до край, ще има печеливши. Затворени. Американците не могат да правят коли. Могат, ма не искат. Време е да изтеглим печелившият на последната ни награда, тъй като вече всички други награди от другите социални мрежи са изтеглени. Остана наградата за YouTube канала ни. Тя е от специалността на Божидар и е
процесор с вграден усилвател, който определя себе си като DSPA406. Божидар в видеото, в което обяви наградата, обясни малко по-подробно какво всъщност представлява, но предполагам, че всеки, който е участвал, знае наистина за какво става въпрос, няма нужда да губим време. Теглим последната ни награда от тази година, вече сме 25-та, последната ни награда от 24-та, защото 25-та първа започваме. Стига съм говорил глупости, пускам. Пожелавам успех на всички. Първо и пускам. Той ще се изтегли само, нали? Аз не пипам нищо. Ето, имаме победител. Така. Моля, собственикът на ник SS Luda C8708, нещо лудаци може би, но е SS Luda C8708. Така, моля да се свържеш с нас, за да уточним кога и как ще ти е удобно да получиш своята награда. Пожелавам успех на всички други. Ще имаме още награди, така че не губете кураж. Просто следвайте ни и обещаваме да раздаваме още по-хубави и още по-големи награди. Благодаря ви. Това е всичко от мен за сега.